В отношенията между България и Република Северна Македония не става въпрос само за исторически спор. Важно е спазването на копенхагенските критерии за членство в Европейския съюз, сред които правата на човека и недискриминацията. Това са необходими условия, които трябва да бъдат изпълнени от югозападната ни съседка, преди тя да започне преговори за членство в Европейския съюз. Тази позиция изрази президентът Румен Радев на срещата си на Дундуков 2 с канцлера на Федерална република Германия Олаф Шолц, който бе на посещение у нас. Президентът настоя Европейският съюз да бъде гарант за спазването на правата на македонските българи в Република Северна Македония. Необходими са ясни механизми и измерими критерии за осъществяване на мониторинг в преговорния процес, който да доведе до устойчивост в изпълнението на критериите за членство от страна на Северна Македония. Българският президент изтъкна и значението на опазването на българското културно-историческо наследство в Република Северна Македония. Румен Радев и Олаф Шолц обмениха също така мнения по теми от дневния ред на Европейския съюз, сред които диверсификацията на енергийните доставки, укрепване на сигурността на Европа в контекста на войната в Украина и европейската перспектива на страните от Западните Балкани.